Здравейте, приятели! Днес ще отваряме Белбокс за ноември. Не съм я отваряла, току-що я взех. И сега ще отваряме. О, кучета, тук виждам, че е много красива. Тя е с карти. Живат са нещата. И отваряме. Първото, което виждаме е... Има в следващия месец, ще има нещо на Кайли. И тук показват нещата, които ще бъдат вътре. И вече почваме. Това е на Йенгес. Онази маска. О, аз я знам. Дето е бяла и после попива по кожата. И става прозрачна. Тя струва 15 лева. Ето от по-близко. Обикновена маска. Тя ще е за мама. Така, следващото нещо е на Миаманте. Шампуан. Пише шампу. Ето. Не е отворено. В смисъл, тук на капачката има фолио. Така, аз мисля едно нещо да го оставя за накрая, което е на Анастасия Бюти. Това е някакъв серум. Серум за... Така. На Миамантето, преди да съм отворила серума, на Миамантето струва 28 лева. Ей това. Струва 28 лева. Така. Това е серум. Серумът струва 22 лева, 21,90, 22, така. Серум, нали, за лице на марка Skynchicalpedia. Не знам дали така се чете. И струва 21 лева и 90 стотинки. Така. То също ще е за мама с маската, докато ще решим после. Така, това е май мицеларна вода, като го гледам. Сега ще прочета. То е 22 лева и 62 стотинки. Това е тоник за лице. Да, значи то е тоник за лице. Мисля, че и него мама ще го ползва. Ето, от близо да го видите. И последното нещо е на Анастасия. Струва 31 лева. Сега да го отворя. Погледнете колко е малко. Аз мисля, че ще е молив за вежди. Да. Молив за вежди. Да, това е молив за вежди. Сега ще го отворя само да видя какъв цвят е. О, колко е ситничко.
Пише уникално. Даже едва се вижда на камерата. Тук да разках няколко чертички. То струва 31 лева. И това са продуктите от Bellbox. Като извадим това, отдолу в кутията пише как се използват самите продукти. Съставът на продуктите. За серума пише, че е от България, нали, самия серум, нали. За Анастасия Beauty Hills молива за вежди. Пише, че е най-добър до 24 месеца след отваряне. Аз мисля, че ще ползвам само ето това, което е на Мияманте. Е това. Мисля, че само него ще ползвам. Може и ето това. А нямам търпение да видим маската на Йенгес. Малко трябва да се наклонил, разбира се. Ценичките пак ще ги повторя. Маската е 15. Този серум е 23. Това е 22. Това е 28. А на Анастасия моливчето е 31 лева. Това е малко моливче. Не са много хубаво. От тази кутия мисля, че почти нищо няма да ползвам, но както и да е. Малко по-различна е май кутията, защото при затварянето на самата кутия и при отварянето явно това тук са го разширили самото и това. И като се затваря самата кутийка, виж как штряка. Чакайте, тук от това не се кара. С едно штрака нещо такова е. Това сигурно ще го ползвам, мама. Аз съм много гръмове, затова че нищо няма да ползвам тук. И това от мен. Чао!